Крема, дали беше леко вкус, но и още не. Ще аз си шегувам, ние го опитахме преди да ви го дадем. Той издържи в няколко дни в ходилника, няма проблем. Въпреки че няма никакви консерванти, тя канелата леко го запазва, за да не ферментира. Иначе е от ябълки, лимец, орехи, ябълки, лимец, орехи и мед. Житния режим, режим с мляво. Сега, готови ли сме да продължаваме? Фалстарт. Сега ще направим, Валери, ти какво ще ни покажеш? Как се прави фалстарт? Ти готова ли си? Ама се разбавим или ще правим? Ще месим бързи, смели, стръчни. Да, сега ще видим замесването на хляб, приготвянето на брашно и приготвянето на сладка напитка. Така, ами да започваме. Първо Валери ще започне и ще ни покаже как се прави хляб от лимец с квас. Да, прекрасно. Имаш дървен. Така, сега ще покажем как се случва този прекрасен хляб, който вече няма от него, който опитал. Чуваме ли се добре, защото микрофоните по принцип винаги пречупват това, което идва като словесно енергиен, електричен и магнетичен заряд. Нали? Така че, о, чудесно. Добре, тогава. Аз мога и по-силно да викам. А, така. Мога и много по-силно. Така, този хляб, който сега ще го направим, ще покажа някои основни принципи, как да го направим по един много елементарен, лесен начин. В Вселената всичко се извършва на принципа на най-малкото съпротивление, най-малко разход на енергия и по най-простия начин. Това, което ще ви покажа сега, съм го научил от собствените си ръце, т.е. нашите ръце могат да ни научат наистина много неща, защото те са проводник на сърцето, това, което идва от сърцето. Като първо това, което ще направим, ще имаме хляб, т.е. брашно от лимец. Ще използвам чисто пълнозърнесто брашно. И то конкретно от лимеца на моята нива. Така, 1 килограм. Журналистите могат да направят ми място. Така. Ами хайде да ви оставим тогава, защото ще направим място. Благодаря. Не, виждаме. Просто искахме да видим. Ма да видим. Така. А може да се използват формулата за 1 килограм хляб. Може да използвате, аз препоръчвам да се използва вместо някаква мазнина, да се използва, както Дидито казва, рафинираното масло ги. Това масло или тази мазнина, която не променя своята структура при определени градуси. По принцип всичките мазнини, зехтин, олио и там другите, променя структурата си. Затова ви препоръчвам, ако искате изцяло да бъде, нали, тип-топ, с ги. Понеже гито дава един много интересен вкус, това в момента е зехтин. Две супени лъжици, разбира се, аз няма да го правя с супени лъжици, ще го правя на око, защото на око става най-добре. Честито. Не се щупи. Чу се. Така, следващото, което е мед. Можем да сложим. Може ли да е медна? Значи правилно прецених. Добре, една лъжица за 1 кг е достатъчна, може би толкова. Може и малко повече. Мед. Така, следващото, което прибавям е сол. Каква сол слагам? От хималайска сол, защото другата бяла сол може да е половината пудра от захар или там. Е, тая смесът. Ми, да, и там може да не е точно от Хималаите, но от Пакистан или там, не знам с къде. Така, една чайна лъжичка сложихме току-що. И още малко. Значи чайна лъжичка плюс още малко на око. Така. Следващите съставки са много интересни. Така. Нещо много важно. Ще правим хляб с квас. Необходимия квас. Преди малко получихте топчетата. Разбрахте там каква е процедурата. За един такъв хляб това е напълно достатъчно. Може би една лъжица е достатъчно. Ако сложите повече квас,
то това е формулата да стане по-бързо самия хляб. Тоест, колкото повече кваса, толкова по-бързо ще втаса самия хляб. На това нещо ще втаса за около на тая температура 8 часа някъде, може би. Ако не, ето ще го сложа всичкото. Лъжичката. Това си е напълно достатъчно. Така. Топчетата са да се захванете квас, не да се направите хляб с него. Да, защото няма да стигнат. Така, сложихме квас. Семена. Семена може да слагат и по желание, каквито поискате. Да. Слагам слънчогледово. Слънчогледово семе. Слагам маково семе. Разбира се, всичко е наоко, защото наоко става най-добре. Още има. И от тебе нали беше хубав хляба. Ваш ли беше? Да, да. А сега слагаме малко подправка. Т.е. подправката какво е? Самардела с шарена сол съм смесил малко, което просто леко ще го... Да. Достатъчно е, просто малко слагам за някакъв... Това е самардела. Самардела е ми една билка ли, аз не знам точно какво е. Но и в нея има сол, значи тя мелат с сол, тъй че да знаете. Лъжичка и малко допълнително, плюс в самарделата има. Така, сложихме всички съставки, сега е време за... Водата. За водата. Това има значение какво е. Каква е? Така, водата е специална вода. Ревитализирана. Обиколила е няколко пъти слънчевата система. Шегувам се. Но това не е шега. Водата е хубаво да бъде нехлорна. Т.е. да няма хлор в нея. Да е просто изворна, минерална. Нещо, което ще благоприятства на тия прекрасни бактерии да се развиват в тази среда и да бухне хляба. Така, значи на 1 кг около половин литър вода. Примерно аз ще го направя пак на око, защото така е много добре. Ако трябва още, ще сложим още. Сега, понеже правим разни чудеса, космосът е готов да бъде завихрен, да бъде създадена една нова вселена, затова ще ни е необходимо и конкретното слово. Ще помоля Милка да дойде тук, да каже един прекрасен стих от нейната невероятна книга. Всъщност тя е много вероятно, защото е реално, наистина едно прекрасно движо. Заповядай. Да месиш хляб е свещено действие, но понякога всъщност първият хляб, който замесих ми се случи на 10 годишна възраст. От тогава си помагам чрез тази практика да израствам пълно и да балансирам 4-те стихии в себе си, но понякога месенето не е достатъчно и словото напира и се излива в стих свещено действие. Добре дошъл. Бъди мой гост, със обич, за теб помеси хляб благословен. Не си мисли, че някой друг ще може да те изпълни с този дар свещен. Започнах да го меся в тъмни доби, когато още ведите не спят. От силата им взех, запалих огън, кръг осветен, че да не ме сквернят. Повиках вятъра, за да развее жаравата и моите коси. Из дланите си несе го и пее, аз песните на моите предци. Разсъмваше се будна чучулига, завесата на мрака огласи и плисна дъжд, най-чистата прохлада и огъня безстрастно угаси. Тогава стъпих аз върху земята и слях се цяла с топлата игра. В ръцете соковете ми преляха, ах, ти пристигаш отдалечен път. Изгрява слънце, розови кадрици, зората с облаците си развя. Извиках аз сестрите свои жрици, тъпитката ми да благословят. Тя ще засити гладното ти тяло, но е храна за твоята душа, а този хляб дарява те със здраве, защото е унесен от жена. Цяло чудо е, когато Милка казва тези прекрасни вълшебства, за което съм наистина много благодарен. Така. Сега, понеже хляба е приял тези чудеса, сега е хубаво да започнем замесването. Буквално този хляб се прави за 15 минути. 15 минути? Да. Ако не го обяснявате на някой вкъщи това, което правите, са толкова. Така, замесването е много елементарно. Правя го в типсия, в тава, за да може да ми е чиста масата и да някои интересни неща да са просто завъртането, което правя. Завъртането, другото е, другото действие с лявата ръка, просто прехващам и прехлупвам.
т.е. при това нещо се получава буквално така нареченото спирално замесване. В спиралното замесване вече наистина прилагаме някои космически принципи, които са полезни да бъдат внедрени в нашето ежедневие, понеже ние сме космически същества и сме подчинени на някои закони, хубаво да ги осъзнаем и да ги прилагаме. Така, това е нещо прекрасно, защото спиралата е космически принцип. Ето, виждате, не се лепи, както виждате, плутена, който е в лимеца, е минимален и е дори различен по състав от другите. Така. Още вода ще иска да го направя. Искаш? Нали, като го направя след това си. Нали? Не мога да го завършим като цяло. Може някой да асистира там, за да не се... Кое? Водичка да си? Да, водичка да си. Не, аз си я... Си я си път просто снимата, ще го завърта. Така. Даже много малко вода ще иска. Когато нещо изхвърчи, го прибирате обратно. Така, значи просто трябва да ги смесим нещата. Не се изисква двучасово месване и някакви силови упражнения. Макар че лимеца е по-твърд и малко по-трудно се меси от бялото брашно. А пресяване за въздух като... Оми, не, не го правя. Не съм го правил. Чувал съм от това нещо, между другото. Обаче не съм го... Правилно. Значи, това си е, в момента това е на няколко дни смяно. Ето вече е почти готово, само го отдава някои части, защото са полетнали по самото тесто си въпехнал по него си. Значи по пръстите виждате, то буквално не се лепи, а се ровни, ето ръката ми е абсолютно чиста. Така. Ето го вълшебния хляб. Така, както разбрахте днес от лекциите, хляба с квас не се разваля. Значи това спокойно може да си го държите в някаква дишаща хартиена обвивка, при което да се запази докато не го изядете. Но ако го сложите както е прясно извадено от фурната и го сложите в найлонова и го увиете, тогава ще стане друг процес, защото влагата се отделя и може да се образува. Някакви гъбички, да, точно. Тоест, те са бели, които се образуват. А може ли от това да си направим квас? Това? Да. Смисъл е, от това сега може да се направи? Да, може. Така, даже съм вече готов. Само да ви покажа формата, която се образува при спиралното замесване. Ето, тя вече се формира. Твърдо е самото брашно, а самото тесто си е твърдо при лимецото. Сега ето го това спирално замесване, което постоянно говоря. И какво се получава? Да, сладолет за въртяне. То сега много не може да се получи, но ако се престисна малко и като цвете може да стане. Виждате как е като на фуния. Ето го и... Понеже бърза малко и не е толкова сполучливо. Ние кучата така ги. Така, фактически това е готово. Просто ще го моделирам още малко да го оформя. И ще кажем другите неща какви са. Аз ще го оформя на топка, да. Ми в момента я правя обратно на часовника, което е женската енергия, което е материализиране, т.е. връзка с материята. Ето го. Другото, което ползвам е не подмазвам тавата, защото някой път се получава друго нещо. Ако се разтеле из цялата тава, може да засъхне по краищата, когато се пече и тогава ще го ядем от самата тава, нямаме да го делим. Просто му формирам топчицата. Така, то е готово. Хоп! Някой засича ли? 13. Ей, аз ще си направя рекорд. Така, това нещо. Просто с хартия на столи
е по-удобно да стане това. Така, следващата процедура. Просто ще го загладя отгоре. Самия хляб с малко водичка. За да му предам и една по-съвършена форма. Така, така. Следващото, което е, което следва. Така. Всичко се върти, да знаете. Понеже създаваме един цял космос, в космоса какво има? Звезди. Добре, значи ще го поръсим космоса с звезди. Нашите звезди ще бъдат сусамени. Да. Сусамени звезди. Светя космоса най-дълго. Ето го. Така, и сега сме готови с това. Ще ги притисна просто леко. Каква е идеята на прорязването на хляба? Е, че когато това нещо му предстои да втаса, то трябва да бъде, трябва да му бъде дадено максимално най-малко съпротивление. Тоест, когато прорежим самата повърхност, ние му даваме възможност той да расте, да се разгръща. Тоест, както ние искаме да се влечем на ноги, трябва да го разкопчем. Същата работа е с това. Формата, която ще я дам. Другото е, че да, иначе ако не направим форма, той няма да се разгърне толкова. Формата не прорязвам додолу, до дъното. Прорязвам го просто до средата. Почвам и от централния стълб. Почвам и от небето. Прорязвам и небето. Създавам и земята. Създавам и земята. След като създавам и небето и на земята, ще проявим нещо друго. Т.е. мъжа. Мъжкият принцип. И женския принцип. И да работят на земята. Да се забавлявам. Така, ето го. Готови сме. Значи това е вълшебният хляб, който го ядем. Може ли да го видим, извинявай? Да, ще ви го покажа. Ето е и формата, която която се случва. След 8 часа ще е много по-различко. След 8 часа това нещо ще е... буквално ще се е, да, раздуло и ще формата става още по-красива, защото фугите стават два пръста широки. Не, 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 това няма, значи няма никаква нужда от премесване. Ако го премесите, когато е втасал, забравете, че ще втаса пак. Значи ако го премесите, когато е втасал, ще трябва да го подхраните още с 200-300 грама брашно, за да може да се възобнови процесът на втасване и на вдигане на, на самото тесто. При печенето този точно няма да е изпълнен, ако го сложа да претаса, ще е изпълнен, дори когато обаче няма да бъде толкова втигната. Втаса нормално ще бъде по-тесен и по-висок. Ако превтаса, тогава ще бъде легнал. Сега последното важно, което се случва, е да използваме кърпа. Защо ще го направим това нещо? Само да намокра и ще го обясня на бързо. Така. Дойде мократа кърпа. Понеже това нещо ще втасва няколко часа, може би цяла нощ, може би половин ден, както се изберем, както ни е удобно, спрямо зависи кой как му е свободното време. Идеята е докато втасва да бъде покрит с мокра кърпа. Тази влага ще му осигури да не засъхне горната част. Т.е. това, което е отгоре, да си остане с тази влага, с която си е, за да може да продължи да се разгъва. Ако нямаме кърпа сложена, до половин час това нещо ще образува коричка отгоре и забравете, че ще втаса. Т.е. то няма да може да втаса, защото отгоре ще бъде буквално захлупено, запечатано буквално. Затова се слага мокра кърпа. Нали, влажна, добрета и влажна. И хоп, слагаме го да втаса. А за тези, които не са много търпеливи, които не искат да чакат цяла нощ или там половин ден,
Имам друга препоръка. Същата тази идея, същия този принцип, може малко повече да сложите квас, примерно 2-3 чашки. Тук вече, а след което го слагате във фурната, на около 50-70 и 80 даже градуса може да го сложите и от 3 до 4 часа вече ще е готов да бъде изпекан. От 3 до 4 часа максимум. Така, иначе обикновеното втасване 8-10 часа, през зимата е повече, лятото е по-малко, защото температурата е друга. Значи температурата е катализатор на самия процес на втасване. Колкото по-топло, толкова по-бързо и ще стане. Това на стайна температура си го оставяте и през нощта ще втаса сутринта, готово за печене. Ако бързате, слагате го в фурната на еди колко си градуса, 50 до 80. И трябва да наблюдавате и кърпата да е добре мокра. Каква е температурата на печене? Температурата на печене е 200-220. 220 за час и за час, час и 10 минути максимум. Ако сложите, ако покриете, може с фолио, макар че алуминият не го препоръчвам, може да се покрие, при което той нали, може малко водичка, половин чаша водичка да сипите вътре в тавата, при което става нещо като задушаване на водна пара, т.е. като е затворено фолиото, се задушава на водна пара, т.е. вътре водата не се изпарява, понеже е затворено с фолиото, започва такъв един процес и още повече се бухва, т.е. още повече надига, докато се пече. Това е много интересно и наистина ще се помогнете да му качите повече нивото. И това е фактически това е идеята на този хляб, след което като се опече вече може да се покрие с влажна кърпа за малко час или докато истини го дават. Нали, ако е образувала поричка. И така, това е прекрасният хляб, който споделям с вас, с всички приятели, който всички много го харесват, аз го харесвам. И нали, предлагам го всеки да си го прави вкъщи, защото е наистина нещо прекрасно и бързо става. Вижте само колко бързо стана, не се разваля. Не се разваля и може един човек с половин килограм, една седмица, аз примерно половин килограм в хляб, буквално една седмица, не мога да го изям. Тоест това нещо е много хранително. И така, другото само за една минутка, исках да ви представя една от последните картини, които съм изработил, която също е свързана с лимеца, понеже в нея е внедрено точно това нещо. Идеята за благоденствие, за изобилие, за благодат. Тоест, това е чек, вълшебният чек, който с Милка сме продуцирали двамата с взаимна идея. Тоест, двамата сме го интегрирали това нещо. Идеята е тук. Чек, който буквално отзад може да напишете конкретна дата, до която да бъде изпълнена определената сума, която възлагате вие на битието или на себе си да реализирате. Но е хубаво да поставите цел. С каква цел ще използвате определеният ресурс, който ще ви даде Вселената. Тоест, пожелаваме нещо за определен срок, възлагаме във Вселената, записваме конкретната сума или конкретно там каквото и да е, чрез дали името се записвам и оставяме това нещо да се работи в Вселената. Принципът какъв е? Тук виждаме Ин и Ян, като по принцип тази структура всички я познават. Ин и Ян, мъжкото и женското обединено в едното, т.е. сферата. От която сфера вече излизат две спирали по Фибоначи, т.е. по златното сечение, които са в 7-те цвята на дъгата, което е спектърът на бялата светлина. Това са двете спирали, които вече извеждат това благоденствие от формирането се Ин и Ян. И което съм го вече изобразил като израстващи класове, житни класове или мецови, които вече олицетворяват това плодородие, това изобилие, което изобразяват. Така че това е един наистина много прекрасен продукт, нещо много прекрасно, с което можем да си помогнем да по някакъв начин да реализираме някои неща, понеже ние възлагаме на Вселената. В същото време Вселената ще види, този човек иска нещо конкретно да направи, с което и ще започне да ви дава, просто задачи да ви възлага, така че вие да постигнете определено нещо, което сте го написали. Примерно работа, възлага ви се повече, някои неща. Просто Вселената го знае това нещо и вижда, че искате да успеете в определени направления и ви помага в това отношение. Иначе, ако искаме само едно нещо, ако искам 200 лева, 100 лева, 300 или 300 хиляди, добре, за какво съм? Вселената също няма да знае за какво е. Тоест, винаги трябва да имаме цел, тоест, пускаме кораба с определената директива, иначе той ще се плава из морето и няма никъде. Това е идеята,
Това е като цяло, което исках да ви кажа. Много благодаря. Радвам се, че мога да се споделя с вас, защото споделянето със сърцето е наистина най-прекрасното изживяване, което можем да си дарим. Понеже това са дарове. Това са дарове и всяко едно сърце е дар. Така че наистина ви благодаря от все сърце. Един въпрос, да? Личен към теб. Би ли споделил каква е последната ти цел, която ти си постави чрез този чек? Чрез този чек ще направя някои много полезни неща за израстването на човека. Такава е моята идея. Да, да, с такава цел съм го попълнил. Тоест, това е моята директива на кораба. Кораба майка. Да. Много ви благодаря. Радвам се много. И ние. Диди?